Очакваме ни мошеници да дойдат пак. Ако дойдат тия, къде си беха предишните, преди Бойко Борисов, че е по-добре. И за кои говорите? Говорим за БСП. Защото при техни дигнаха и пенсии, и всичко имаше и коледни, и великденски, всичко. При Дянков какво даде на хората, на пенсионерите и на българския народ? Нищо не дадеха. И какво пак се правят да се атакуват? Младите, ако всички имат съзнанието да гласуват и то за правилните хора, явно ще има промяна в добра насока, добра посока, по-точно.